И здравейте хора, обещахме ви, че ще следваме изоставено училище с моята приятелка. Сега ще ви го покажа цялото, ако мога да го хваля. Да може да го видите колко е голямо. Ние няма да влизаме вътре, защото ни е страх. Да, и погледнете какви дупки има. Да, погледнете какви дупки има. Когато влизах като по-малка, си заклеща кръка от ето тази дупка там горе. Ето тази дупка. Вижте колко е голяма. А тук целият покрив се разпаднал. Тук е било чешмата и ела да покажеш. Погледнете каква дупка, погледнете. И пише млади. Хайде.